Здравейте, аз съм Милена, добре дошли в моя канал и поредното за него видео. Днес, както може би сте разбрали от заглавието, ще снимам видеото с моята сутрешна рутина. Днес ми виждате малко зле, рошава, но все пак това е моята сутрешна рутина, така че ще преминем към всички стъпки. Ето на косата, най-вероятно може би няма да ви го демонстрирам, но преминаваме към първото нещо. Виждате ме облечена, защото сега го направих заради видеото. По принцип, първото нещо, което правя, не е да се облека, а напълно друго нещо, което ще направя след малко. Но сега заради видеото се обляква, защото все пак няма как да изглеждам така. Не много хубаво. Трябва да имам поне малко по-приличен вид. Така че, първото нещо, което направих сега е да се облека, а следващото нещо, което правя принципно преди да се събудя винаги, това е да изпия чаша топла вода с лимон. Сега ви слагам на моята стойка, която ми е за статив. Да видим колко е светло тук, че нещо не ми харесва. Ми не знам колко е светло, но няма значение. Така, тук може би виждате един лимон, който аз сега си извадих от хладилника. Така, пия чаша топла вода с лимон, тъй като съм на диета от края на месец януари някъде. Така, ето е топлата вода с лимон. Изтисках си вътре малко лимон. Изпивам я. Така. След като съм изпила топлата вода с лимон, с вас отиваме в банята. Така, вече сме в банята, където ще си направя процедурите по почистване на лице и такива неща. И измиване на зъби, разбира се. Така че, започваме. Да, първото нещо, което правя в банята е да почистя лицето си. Преди две седмици горе-долу бях на почистване на лице и от тогава започнах да изпълня почистващи продукти и хидратиращ крем, така че ще започна с това. Така. Първо измивам хубаво лицето си с каквато вода искам. В случая това е студена, естествено не е ледена студена, просто е вода. Много добре съм измила лицето си. Ред да го подсушим с ето тази кърпичка, която кърпичка си вървеше с моите измиващи продукти, с гелчето, това пяната, извинете, с пяната си вървеше. И внимателно си потушавам лицето, попивам го по-скоро, да не го натискам, леко го попивам. След това ще нанесем измиваща пяна, която ще ви покажа след малко. Така, когато добре сме купили, подсушили лицето си, леко с кърпичка, искам да кажа само, че тази кърпичка стои в банята, за да може да си я познавам и да знам, че това е тази кърпичка. Всяка седмица я изпирам с с каквото пожелая. Може и с вода и сапун, може и с прах. И оставим да изсъхне, след това отново я връщам в банята, така че гледам да е хигиенично това. Така че все пак това е лице и трябва да се внимава. Да, минаваме към измиването. И моята измиваща пяна малко е изцапана от ползването ми с нощи. От нея нанасям сутрин и вечер, преди лягане или когато вече няма да съм никъде навън, си я нанасям на лицето ми, за да може да ми е чисто. В случая сега използвам ръка за нанасяне, което не знам доколко е полезно, но гледам да ми измиташ или чисте, за да мога да използвам. И просто какво правя?
краката ми, малко си пъкам от пяната и започвам да нанасям по цялото лице. Така, за да почистя хубаво кожата, като преди това естествено да се пъка. И почиствам си я. Добре разнасям продукта. Аз не ви казах, че всъщност моята измивна пяна е на марката Хималая. Това ми дадоха на аптеката, когато отивам да си купувам продуктите за лице. Така че да знаете. Момент. Да си го затворя, малко се боря с затварянето, но няма нищо. Прибирам си го отново тук. Хубаво си го намасям. И сега измивам го отново с помощта на вода. Може да е хладка, може да е всякаква, но не ми се измива по принцип студена, за да мога да пусна хладката. Това го измивам и по-лесно. Да няма проблеми. Това мисля, че няма кой знае колко значение е. Но няма нищо, мисля, че няма значение. Така, да приемем, че сме го измили. Вземаме отново кърпичката и внимателно подсушавам лицето си с нея. Сега не съм го попила изцяло, защото ще си измия зъбите. И не искам да попивам 100 000 пъти, затова просто ако попадне вода върху лицето ми, което най-вероятно ще стане, ще го подсуша пак и след това ще нанеса хидратиращия крем. Измивам си естествено първо четката с вода. Сипала съм си паста. Така, както казах, отново ще подсушим лицето. Съвсем леко, защото няма много вода. Ето така. И като последна стъпка, нанасяме хидратиращия крем и сме готови. Ще ви покажа и хидратиращия крем, който е отново на Хималая. Ето го, много го виждате също. Надявам се да го виждате. Те ми го дадоха от аптеката ми. Той е с алоэ вера по принцип. Така че, не така не почетоха. Сега ще си потуша малко и крема, защото ми парзава на ръцете. Като съм го затваряла вчера, съм забравила да го подсуша и сега ще си го подсуша с тази кърпичка. Така. Добре, сега ще го отворя. Само момент. Отваряме го.
Оставам си я тук на любата упаковка. И с два, с три пръста, може и с един. Аз се взимам от него и се нанася в лицето. Ето така по лепната татуя. Крема се събира и аз го нанасям на моето лице. Измивам си ръцете и всъщност това е последната стъпка за рутината, която е в банята. Сега идва ред за моята закуска, която закуска днес ще бъде филийка с кашкавал. Баща ми предварително ми го е нарязал. Всъщност той ми направо ми го е сложил на филийка. Добре, няма значение. Която филийка аз ще отида да си препека в мука сега, за да мога да се изям. Но ще... може би ще си натруша кашкавала на малко по-ситни парчета, защото момента са големи. Не може и вие да виждате. Ето ми е филийката, малко надмизерно изглежда. Но няма нищо. Правя си го на по-дребни парчета, за да мога да си ги подредя на филийката. Споменах, че след като изпия сутрин топлата вода, изчаквам 20 минути и тогава хапвам. Преди това мога да пия кафе, мога да пия каквото си пожелая. Кафе ли толкова може да пие човек с тъй, например и чай, да кажем. Тостера беше затворен. Сега го отварям. И чувам пукането, което се чува по принцип, когато тостера нагрява. Сега какво правя? Ще взема филийката от чиниката, като внимавам да не падне кашкавала. Така, момент. Тостера не се затвори. Сега ще поправя тази грешка. И слагам си филийката. Ако падне кашкавал, после ще го изчистим, естествено. Няма проблем. И си затварям тостера да пече филията. Докато тостера пече филията, ние с вас отиваме да си направим сутрешното кафе. Да си направим кафе, но да кажа, че аз наливам вода от чешмата и за пиене на топлата вода и за правене на кафе директно от чешмата. Знам, че е по-полезно, например, да се налее от кана или нещо такова, но аз нямам, затова си наливам от чешмата. Сега, ето ми е моята любима чашка. Ето е лъжичката, която аз ще изплакна, защото... ще изплакна и ще приключила. Ето. Сега ще си направя кафе. Ето. С лъжичката взимаме кафе. Аз в принцип не обичам парфюм, затова ще го направя парфюм. Така, имаме такава захарна бучки.
че на мен ми прилича малко на приходно. Но може да не е. Ето я. Това е мили. И си пълно чашката с кафе. През това време пускам чешмата, за да източа максимално тази водичка. И то сега. Взимам чашката, която си стопла пъкина. И в нея сипвам от чешмата, защото ще ми е по-лесно да сипя после в кафето. И просто сипвам. Кафето е направено. Може да е прекалено много водата, която аз винаги... Разбърквам си го. И това ще бъде последната стъпка от моята спешна рутина. Кафето изпивам с чаша студена вода, за да ми е по-сладко. Тъй като преди пиях с кола, но сега вече газирано не пия. В много редки случаи си позволявам. Си пия кафето с вода. И просто изчаквам 20 минути след топлата вода, за да мога да хапна. През това време съм си направила кафе. Направила съм си сутрешните неща. Ето го кафето, ако не сте го видели. Направила съм си всичките сутрешни неща, задачки, които имам. И просто това е. Благодаря на всички, които останахте с мен до края на видеото. Пожелавам ви хубав ден и до следващото видео.